Вече имаме случай, в който имаме установено наличие на фипронил в концентрация 0,027 мг на килограм в яйца, които са произведени в България. Още в самото начало искам да обърна внимание, че съгласно данните на Европейския орган по безопасност на храните, опасна е за здравето на хора е доза в концентрация 0,72 мг на килограм. Това никак не е без значение. Както виждате, установеното е значително по-ниско, но въпреки това, то е над максимално допустимите количества. Фипронила, да припомня още веднъж, е забранен за употреба при продуктивни животни. В случая с това се явяват кокошките носачки. 0,205 мг на килограм. За яйца. Да. 0,005. Установеното е 0,027. Опасната доза е над 0,72 мг на килограм е всичко. Фирмите Консорциум Агробизнес АД с фермите с номера 3BG04001 и 1BG04001 и Агроинвест Продукт ООД, ферма номер 3BG04003. Трите ферми достават яйца в един пакетиращ център с регистрационен номер BG04190002. Тъй като не представят достатъчно доказаемо за проследимост и разделяне на партидите от трите ферми, ние сме стигнали до най-тежкото решение да се възбранят и да се спрат и трите ферми и всички налични яйца до изясняване на случая. Изясняване на случая ще има тогава, когато нашите органи, а може би и не само нашите органи, установят откъде се е появил този феноприл. За сега нашите съмнения са, че е пръскано с препарат, съдържащ фипронил, без той да е разрешен за такъв вид дейност. Казах за партидите яйца, които са възбранени. Казах, че целият склад, пакетиращ център и фермите са спряни. От тук нататък всички яйца ще бъдат поетапно унищожавани до доказване на произхода на този проблем. И вероятно след ден-два, когато от нашите органи дойде окончателния доклад, тъй като имаме грубо нарушение на закона, ние ще уведомим и съответните органи на прокуратурата и други такива, ако трябва. Те са дистрибутирани в, да кажем, две по-крупни търговски обекта и в няколко по-малки търговски обекта. Не в цялата страна, в София и около София. Това, което искам чрез вас да помоля всички потребители е яйца с код на черупката 3BG04001 1BG04001 1BG. Това е единия номер. Значи първият номер на фермата е 3BG04001. Втория номер 1BG04001. И третият номер 3BG04003. Това са възбранените яйца от въпросните три ферми, за които ние, разбира се, ще нотифицираме и Европейската комисия, но сме си предприели действията, които, ако, въпреки че са в ниски дози, както каза доцент Яковска, ако някой потребител е закупил и има в хладилника си яйца с тези номера, моя съвет е да не се консумират, а да се върнат на търговския обект, от който е закупен. От така представените доказателства по проследимост, няма данни за нито една партида от тези яйца, която да е влязла в производство.
Всичките са дистрибутирани в търговска мрежа. На втория ви въпрос мога да кажа, че самия номер отпред, преди БГ, 3 и 1, показва начина на отглеждане на кокошките. 3 е клетъчно отглеждане на кокошките, а 1 е свободно отглеждане на кокошките. По-голяма част от тези партиди са от 3. От клетъчно отглеждане кокошки носачки. От направената до сега последяемост и действия, които сме предприели, няма данни и яйца от тези фирми да са напускали територията на страната. До момента са извършени общо 569 проверки, от които 435 проверки са в складове, предприятия преработващи яйца или предприятия влагащи яйца и ячни продукти в своето производство и 134 ферми, в които се отглеждат кокошки носачки.